Отново сме в студиото на едно към едно с нашият гост Станислав Ангелов, с който коментирахме преди рекламите темата Владимир Гаджев и неговото завръщане в отбора. Така, какво може да кажеш около промените, които се извършиха в Левски? Защото спомена за очакванията на феновете, да не очакват този сезон нещо гръмко от страна на Левски и борба за титул и така нататък. И в тази връзка участие в Лига Европа няма да има. Ще се отрази ли това добре с оглед на изграждането сега отново на нов отбор? Значи успеха на Левски от последното десетилетие, така най-значимия, нали, аз бях някаква част от него. Не някаква, беше част от него. Той се получи, не си придам някакви важности. Той беше плод на така отборен дух, колектив и много добра работа. И едно от важните неща, което така беше също важно според мен, е, че ние обявихме нулеви години, две. Направихме някакъв проект 2007, не знам си какво там било. И работихме доста спокойно година. И в тази година се получиха доста така приятни неща. Имаше спокойствие, атмосфера, направи се добър колектив. С млад треньор, амбициозни всички, с много работа, нали, хората гледаха резултатите накрая, но ние преди това бяхме положили страшно много труд и в крайна сметка бяхме не само ние и феновете възнаградени. Те за търпението им, а ние за нашата работа. Но като цяло се превърнахме в един добър екип и ние и те. И това ни поведе така доста емоционално напред. Явно, че от тогава до сега не са обявявани такива години. Хубаво е да се обяви, нали, сега. Дали ще е тая следващата... Сега ли е момента според теб? Ние няма вече какво да губим. Ясно е, че натиснаха ни проблемите, хората страдат. Нека да се опитаме нещо да излеземе някакси от ситуацията, в която сме. А то ще стане само с много работа. И търпение. Колкото и така банално да звучи, странно, хората са се наслушали на какво ли не. Аз не им дам съвет или да им кажа правете така или разсъждавайте така. Не, казвам си мнението. Всеки има право да преценява как да възприема събития, думи и всичко останало. Може би този успех още държи феновете. Участие в групите на Шампионска лига, първи отбор български, който участва в този комерциален турнир, все пак трябва да се отчете. Така е, факт е, записано в историята и за това идва и този глад към това Левски да е там отново. Сега вече в последните 3 години друг отбор се бори за това нещо. Лудогорец. Да. Как вижда ситуацията в нашия футбол с тези финансови кризи, които са обхванали не само Левски, ЦСКА, но и видяхме един Ботев, който бе подсигурен, а сега вече нещата отиват на другия полюс. В Ботев до миналата година нещата бяха доста балансирани. Имаха един така приличен бюджет и работеха доста спокойно, без големи очаквания и нещо изведнъж се засилиха да се доказват, нали, на някое нещо. Аз смятам, че резултатите при тях щяха да дойдат с по-ниските бюджети, щяха да са по-добри. Защото те постоянно нови играчи, не могат да си спутат отбора, няма търпение, няма така нужното спокойствие. И то пък им се случи някаква, нали, драма друга, което не е хубаво за футбол, естествено. Не мога да взема отношение там точно по техните въпроси, но не е хубаво за футбол. Драма има и в другия полтийски отбор, Локомотив. Още е в много отбори и колебливо изглежда в нещата. И в Левски, и в ЦСКА. Те, четирите най-значими отбора за българския футбол, нали, говоря и от гледна точка на феновете. Нещата не са добре. Може би само при Берое горе-долу има някаква стабилност. Но те пък, според мен нещо малко са под нивото, което би трябвало да имат за тази финансова стабилност, която е при тях. Имаш ли очаквания за първенството? Започва на 19 юли и съвсем ето го. След световното първенство идва нашето първенство. Левски започва с Локомотив Пул и втория кръг среща ЦСКА. Дербито е веднага. Още на самия стадион. Не, аз нямам никакви очаквания. Аз имам прекалено много работа в момента. Не мога да влизам в някакви емоции относно
професионалния футбол в момента. Си прехвали на темата световно първенство. Покрай тази много работа остава ли ти възможност да гледаш и късните мачове, които бяха в първата фаза? Сега вече са по-нормален час. Аз ти от 11 не мога да гледам, вие искате. Ставам рано, имам си работа, концентрирал съм се в моята програма. Понякога гледам повторението през деня от БНТ. Извинявам се, по друга телевизия. И така, но трудно ми е понякога да издържа и този мач от 11. Имам си просто ангажимент и срещи, и организации си правя и така. Кой е твой фаворит на световното първенство? И най-добре, сега кажа Германия, те ще, нали, ще кажат, гледай сега ти, защото там... Те се класираха, нали? Ми, не само, нали, съм играл там и имам някаква скрита симпатия към тяхния начин на работа и отношението им към футбола и изобщо към екипната работа. Холандия доста добро впечатление ми правят. И така, те се представят най-добре тези два отбора за момент. Много ми се искаше някои латиноси да отидат, но нали, до финала поне, но ще им е трудно. Надявам се, поне Аржентина, ако успеят нещо днес да направят, да се придвижат до финал, но за мен фаворитите в крайна сметка са Германия и Холандия. Имаме рубрика, която познавачите на световния футбол и всеки наш гост също ти дава прогнозите. Двубоят, който сега ще премине първият между Белгия и Аржентина. Сега поглеждам, да, започнал е. Но все пак твоята прогноза за него като крайен победител. Интересен матч. Белгийски отбор има много звезди, но нямат отбор, това, което забелязвам, докато Аржентина има един човек, дето винаги нещо ще измисли и е много неприятен и опасен. Моето желание е да продължи Аржентина, но не съм сигурен, че това ще се случи. Не мога да дам точна прогноза, съжалявам. Нямам така бистра, не ми е ясно в главата в момента. Това матч не мога да дам точна прогноза. А за късния? Холандия, Коста Рика? 23 часа, който е? Ми сигурно холандците. Искам и се да се получи някаква изненада. Пак съм така емоционално привързан и искам Коста Рика да победи. Но това, какво аз искам, няма никакво значение. Важно е не в крайна сметка е реално да гледа нещата. Реалното е, че Холандия играе наистина един прекрасен футбол и доста колективно, доста така сплотено. Отдавна не сме ги виждали така концентрирани. Може би откакто ние ги набихме, така миналата или по-миналата година, кога беше. Контрола, която ги подиси. И ето хората живнаха веднага. Преди европейското, преди европейското. Ние като нашапаме някой, той веднага се оправя след това, жива страшно. Ние каквото и да правим нещо. Но интересно е, добре. Ще ги следим. Как темата национален отбор, все пак и ти си бил с тази фланелка, как последните години имахме шансовете си сега да се класираме на този форум, все нещо не ни достигна. Както вчера на Григор, ей, толкова не му достигна. Трудно е. Трудно е. Преди беше голяма битка да се влезе в националния отбор. Имаше по 10 човека, чакаха за едно място сега в момента. Съм сигурен, че е много трудно селекционера да избере 20 момчета. Не, че си подценявам колегите, но с този темп на работа, с който работим, е доста трудно. Но като цяло има визия, така стараеме се, добре играеме. Може пък и да се получи. И така като за финал да не те задържаме да можеш да отидеш да гледаш поне този матч, преди да се приготви за работата утре. Много от нашите зрители, особено тези, които са по-млади, не знаят откъде идва твоя прякор, Пелето, и не са наясно. Можеш ли да ни разкриеш, да разкриеш сега пред тях, все пак свързан с един доста велик футболист? Ами... Кой ти го... За времето, да, в което аз бях много малко дете, 7-8 годишен съм бил и така в квартала, като играхме, се отличавах леко така и играх с по-големите и те започнаха така да ми викат, но всичко е било на някаква шега, а пък с времето така си остана.
Нали, да, по мое време така Марадона вече започна страшно да се налага и той беше, нали, така следващия футболист, който се наложи, но по-големите си помнаха Пеле и държаха така да ми викат. Не знам, даже не си спомням и кога точно и как е станало. Така си, с времето аз съм израснал по Софийските улици. Така си ми викат от дете и така остана. В края на шегата, наистина. Последно Радослав Димитров, който пък по прякор е Меси, е в Левски. Общо взето всички такива... Значими. Минават да през синия клуб. Аз гледам го, че така леко се клати и стила му натичане един доста специфичен и така наподобява този на Меси. Може би затова така му викат на момчето. Но прави добро впечатление, игра старателно и има какво да покажа според мен. Добре, Аржентина повежда в резултата с 1 на 0. Тук ще те освободим. Благодаря ти за твоето участие тази вечер. Дадохме много отговори за тези, които се интересуват от школата. Пожелаваме ти успех и най-вече в борбата за намиране на финанси за базата. Благодаря. Всичко добро е до вас. Сега се прехвърляме към темата ЦСКА и трансферът на Ивайло Чочев, който все още се бави. Обявихме в началото на седмицата, че до края на тази седмица ще бъде решен въпрос и той ще бъде подписал. Вижте обаче причината за това все още Ивайло Чочев да не е облякал екипът на Монако и да не е станал съотборник на Бербатов, но това ще се случи. През следващата седмица се очаква Ивайло Чочев да подпише договор с Монако. Медиите във Франция разкриват подробности около забавянето на трансфера на футболиста на червените. Причината е интензивната обстановка около напредналите преговори за трансфера на атакуващия полузащитник на монагаските Хамес Родригес. Колумбийският голмайстор е сред най-резултатните футболисти на световното първенство, а кандидат номер 1 за подписа му е испанският гранд Реал Мадрид, цената, която френският клуб му постави е 75 милиона евро. В момента такът преговори между белия балет и Монако, които са в основата на забавянето на трансфера на Ивайло Чочев, твърдят и от прес-службата на монагаските. Канал 3 се свърза с менеджера на халфа на червените Петю Костадинов за коментар на ситуацията. Агентът отказа да коментира с оговорката, че до финализиране на трансфера на Чочев официална информация могат да дадат само двата клуба. Междувременно медиите в Италия информират, че на този етап Палермо е оттеглил офертата си за Ивайло Чочев. Причината е в това, че ЦСКА има високи изисквания за трансферната сума и самото плащане. Преди няколко дни газета Дело Спорт информира, че новакът в серия А предлага 1 милион и 500 хиляди евро, докато армейците настояват за 2 милиона. Така, основен кандидат за подписа на Чочев остава тимът на Димитър Бербатов Монако. Припомняме, че в началото на седмицата Канал 3 информира, че двата клуба са договорили всичко, дори личните условия на капитана на младежки национален отбор. Остават само медицинските прегледи на футболиста и официалното подписване на договор. Днес Чочев не взе участие в контролата на тима с белгийския Брюж, за да бъде избегната евентуална контузия. Сега с този кратка отпратка към трансфера, очаквания трансфер на Ивайло Чочев, отново ще се върнем на темата Левски. Утре Канал 3 ще излъчи директно контролната среща на сините с старозагорския тим Берое. Среща започва в 18:30. Преди това, 15 минути по-рано, преди прякото ни предаване, отново директно ефира на Канал 3 ще бъде и нашето коментарно студио от пистата, където ще имаме нашите събеседници. Вижте подробности около директното излъчване на тази среща. Канал 3 ще излучи на живо контролата Левски Берое. Матчът е в неделя от 18:30 часа в Правец, а студиото ни започва 15 минути по-рано. Канал 3 продължава да ви показва на живо най-интересните контроли на родните отбори на българска земя по време на подготвителния период. Вече видяхте пряко в нашия ефир мачовете Левски Монтана 1 на 1, ЦСКА Марък 2 на 1, Литекс Славия 2 на 0, Левски Локомотив София 1 на 1. В почивния ден на световното първенство няма да ви оставим без футбол. Бъдете с нас в неделя от 18:15, когато ще се включим на живо от Правец с коментарното ни студио преди контролата Левски Берое. Сега вижте обещаната новина и подробности относно състоянието на Пламен Илиев. За колко време той ще бъде аут от терена и до кога няма да може да разчита на него старши треньорът Пепе Мурсия. Подробности в следващият репортаж на колегата Киро Памуклийски. Опасенията относно състоянието на Пламен Илиев се потвърдиха. Вратарят на Левски с чупване на левия крак. Тази информация бе оповестена на официалната интернет страница на сините. Илиев е с неразместено счупване на малката кост на подбедрицата, стана ясно след направения преглед. Фрактурата е малко над глезената става, която не е засегната.
Лечението на вратаря ще продължи с обездвиждане между 25 и 30 дни, след което предстои възстановяване. Срокът за нормалното подновяване на тренировки е до 2 месеца. Това е втората подобна травма на Пламен Илиев през 2014 година. Той счупи в края на февруари пръст на ръката по време на тренировка на националния отбор на България, преди контролата с Беларус. Тогава травмата го извади от игра за повече от 2 месеца. Така след като сините се разделиха с Михаил Иванов, а очакванията са Горан Божевич да бъде продаден, опциите пред Пепе Мурсия са новото попълнение Стефано Кунчев, младата надежда Николай Кръстев и Александър Любенов, който пък ще отсъства от състава заради ангажимента си към юношеския национален отбор на България. Любенов е капитан на отбора и заедно със своите съотборници ще участват на Европейското първенство между 19 и 31 юли в Унгария. В същото време лескарите проведоха тази сутрин единствената си тренировка за деня в Правец. Отделно от останалите футболисти се подготвяха младите Деян Иванов и Илия Димитров. И отново към лагера на червените, които победиха белгийският Брюж с 3-2 в поредната си контролна среща на холандска земя. Ето какви са и подробностите. Червените откриха резултата в 16-та минута с попадение на Тони Силва и асистенция на Иван Стоянов. Само 3 минути по-късно белгийците върнаха попадението чрез Виктор Васкес. Момчетата на Стойчо Маденов успяха отново да излязат напред в резултата преди почивката. В 31-та минута Тунчев реализира с глава след центриране от корнер. През втората част Брюш изравни резултата в 64-та минута. Резервата Куанг се разписа, който се възползва от центриране отдясно и без проблем прати топката в празната врата. В 75-та минута Брюш за малко да не осъществи пълен обрат след опасен изстрел на Йоргенсен, който излезе в аут. Отличникът в този матч Тони Силва преодоля 3 противникови футболисти под ясното крило, навлезе в наказателното поле и подаде към непокрития Иван Маркович. Той отбеляза след шут от 8-9 метра и червените за трети път поведоха в резултата, а това стана в 84-та минута на срещата. Последната новина, свързана с лагера на червените, е за Емил Гъргоров, който няма да подпише договор с ЦСКА. Припомням ви, бе му предложен нов контракт от ръководството на червените, който бе подписан от страна на изпълнителния директор, но окончателното решение на Емил Гъргоров е да отхвърли тази оферта, като основна причина за него е отношението, което през последните дни от страна на ФМ и не само отношението, което той, за което той говореше още в първият момент, който се отказа от ЦСКА и напусна лагера на червените в Боровец. Това са причините, които той изтъква. Утре футболистът ще напусне лагерът в Холандия и ще се завърне в България, така че повече няма да носи червеният екип през този сезон. Обрат не се и очаква на тази сага, както казваме в последните дни около футболиста. Сега обаче се прехвърляме към нашия колега Ваня Николова. Време е за световно първенство, време е за нашата рубрика Познавачите на световния футбол. Към теб, Ваня, с нашия събеседник в един от пунктовете на Еврофутбол. Здравей, Ивка! Ние се намираме в пункта на Еврофутбол в ЖК Младост 3 на улица Георги Белов. Продължава нашата съвместна кампания с Еврофутбол, познавачите на световния футбол. Продължаваме да посещаваме пунктовете на Еврофутбол в столицата, за да търсим познавачите на световния футбол, хората, които обичат да правят прогнози. До мен сега е господин Николай Димитров, с когото ще обсъдим мача, който наблюдаваме. Вече започна срещата между Аржентина и Белгия. До момента 1-0 вече е резултата. Аржентина поведе с гол на Гонсало Игуин в 8-та минута. Господин Димитров, първо няколко думи за мача, който наблюдаваме в момента. Очаквано, като че ли Аржентина вече води? Абсолютно убеден съм, че Аржентина ще победи този мач, но по принцип смятам, че на финала се наложи европейски отбор. Тоест, най-вероятно Холандия или Германия ще станат първи, независимо от това, че Аржентина може би днеска ще победи. Доволен ли сте от мачовете, които гледаме до момента, от това световно първенство, от качеството на играта, която наблюдаваме? По отношение на качеството на играта не съм толкова доволен, защото примерно световните първенства 82-а година и следващите бяха по-добри като качество, като изпълнение с по-добри играчи. Но прави впечатление изненадите, които се получават при изиграните срещи. Тоест много елитни отбори показаха, че на този етап качеството на футбола, който притежават, не е добър за тях. Коста Рика ли е най-голямата изненада на първенството? Да. За сега Коста Рика остава най-голямата изненада.
заедно с отборите, разбира се, на Белгия, отбора, който гледаме, и който фактически, евентуално, може би, ще изравнат резултата, след което предполагам, че аржентинците ще победят в тази среща, която наблюдаваме съвместно. Като резултат? Като резултат, най-вероятно, 2-1. 2-1. Изненадан ли сте от мачовете на осмина финалите и четвъртфиналите, за разлика от изненадите в групите, като че ли в тези срещи вече в фазата на елиминацията фаворитите взимат своето? Точно. Фаворитите първоначално винаги при изявата си за световните първенства не са играли на своя максимум. Продължение на срещите, колкото повече стои към финала, толкова повече футболът става по-качествен и всеки се стреми да вземе максималното това, което може да вземе. Какво очаквате от късния мач тази вечер от Холандия и Коста Рика? А може ли Коста Рика да затрудни фаворита Холандия? Предполагам, дори да има затруднение, Холандия ще победи. Аз смятам, че Холандия е отбора, който фактически ще играе на финалите. Един от отборите, който ще играе на финалите. И смятам, че световно ще бъде спечелен от европейски отбор. Вероятно, Холандия или Германия. Това означава, че давате прогноза за Германия на полуфинала с Бразилия. Толкова ли ще липсва Неймар на бразилците? Предполагам, така ще бъде. Финал Германия-Холандия? Предполагам, да. И прогноза за този финал, кой е вашия фаворит? Предполагам Холандия. Холандия за мен в момента стои най-добре и предполагам, че с доста изявени футболисти. Знаеме цената на холандския отбор, познаваме холандския футбол и смятам, че Холандия ще бъде тази година победител в световното първенство по футбол. Добре, благодаря. Това беше господин Николай Димитров, един от участниците в нашата рубрика Познавачите на световния футбол. Ние оставаме тук в пункта на Еврофутбол в ЖК Младост 3 на улица Георги Белов, за да наблюдаваме мача между Аржентина и Белгия. Още веднъж повтарям, 18 минута на двобоя, 1-0 в полза на Аржентина. Какви са останалите прогнози на клиентите тук? Ще разберем в късното издание на Спорт в обектива в 21 часа, когато отново ще се включим на живо в нашия ефир, за да чуем още от познавачите на световния футбол. Ивка, към теб. Благодарим ти, Ваня, за това включване. Отново ще имаме поредно такова в нашето второ издание на Едно към едно тази вечер. Сега се прехвърляме на темата Локомотив Пловдив и всичко, което се случва с пловдивските отбори. Първо, днес възпитаниците на Емил Велев, менеджерът на Смърфовете, победиха с 2-0 Пирин Разлог в контролна среща. В четвърта минута Здравко Лазаров откри резултата, а в 77-та юношата Айкут Янъков удвои за черно-белите. Това е по-интересното от срещата. Собственикът на тима Константин Динев не присъства на днешната контрола срещу Пирин, която бе спечелен, повтарям още веднъж, с 2-0. Междувременно Локомотив успя да договори още един приятелски матч. Той ще бъде срещу Новак в група Хасково и ще се играе на 10 юли. Търси се и още един съперник за приятелска среща. Това е, което се случва около самият отбор, а в страни от тази тема е тази с феновете на клуба, които ще организират протест в понеделник. Относно този протест потърсихме за връзка Велин Тързиев, главният говорител на черно-белите фенове, председател на фен-клуба. Тук съвсем накратко резюмирам и новината, която провокира този протест. Тя е свързана именно с адвокатът Диан Колев, водач на сдружението Бъдеще за Локомотив, което се обяви срещу собственика Константин Динев. Подробности за този случай съвсем накратко. Вчера изгоря негова кола, която е служебна. Колата е била паркирана във вътрешния двор на жилищна кооперация на улица Граф Игнатиев, гъсто населен район в център на Пловдив. Огънят е угасен сравнително бързо. Сигналът е подаден към 4 сутринта. Става въпрос за вчера. Но от колата са останали само обгорени ламарини. Това е като подробност от пожара. Сега, относно този случай и протестът на феновете на Локомотив Пловдив, на нашата телефонна линия е господин Велин Тързиев. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Няма как да не обърнем внимание на вашият глас. Разбира се, резюмирам тук на привържениците на Локомотив Пловдив. Да разкажете повече за протеста и вашата гледна точка за случая с джипата, който горя. Има ли нещо общо това, този случай според вас, с протеста, който феновете имат срещу ръководството на Локомотив Пловдив или не?
Сега, ние не можем да гадаем, нали, де-факто откъде идват нещата, но просто искаме да дадем гласност, не сме съгласни с такива неща, които се случват. Искаме да просто да призовем органите, които се занимават с този случай, които трябва да го разрешат, да си свършат един път завинаги работата и да намерят виновника, независимо кой е той, да разберем защо в нещо време се случват такива неща. Винаги сме гледали да запазим, ние го написахме локомотив чист от всякакви задкулисни схеми и игри и зона, където нашите деца да се развиват и да могат да живеят честно и в България, в нашата държава. Това искаме. Искаме просто органите да свършат добре работата и затова просто искаме да, така, да привлечем вниманието, че няма да оставим този случай така тихомълком да се размине, само че нищо не се е случило. Защото днес се пали кола, утре може да се отиде и човек и типично по-български, тогава ще вземем да вземем мерки, но може би ще е късно. Кога, в колко часа и къде точно ще се проведе? Пуснахте официално съобщение, но все пак в ефир на канал 3 да съобщите за тези, които ще искат да присъстват. Да, пуснали сме официално в нашата страница, че искаме да се съберем пред общината в район Централен в Пловдив. Така маса от хора, с които, нали, да покажем, че не сме съпричастни към Диан Колев и семейството му и ще, до последно ще държим да бъде разкрит виновника, да бъде намерен и да, най-важното поръчител, който стои зад всички тези действия. До какъв, до каква степен, на какъв етап са преговорите с Константин Динев? Преди два дни се появи информация, че той вече е склонен да прехвърля акциите на клуба, на привържениците. И дали правилно сме разбрали, след среща с собственика, горе-долу някъде след това се случи и самия пожар на колата или това няма, двете неща не са свързани? Пак казваме, ние не можем да кажем в момента откъде идват нещата. Нали? Въпросът е, че така среща наистина се състоя през деня, в същия ден. Господин Динев, имаме неговите убеждения, че в името на Локомотив е склонен да постъпи така, както феновете смятат за най-добре. И имаме неговото убеждение, че за доброто бъдеще на Локомотив той ще бъде така добър да се оттегли, понеже вижда, че на Лута има така нежелание от неговото присъствие. Като ние, така или иначе, все пак този човек по някакъв начин е направил нещо за Локомотив. Ще изкажем, може би, нашите благодарности, ако нещата се случат така, както трябва, нали, както сме говорили, за да може да се разделим наистина като мъже. И в един момент, нали, за да дигнем отбора там, където му е мястото, да върнем хората по трибуните и нещата да се случват, всичко да е за бъдеще добре за нашия клуб. И последно, кога той трябва да даде своят отговор окончателно, какво ще бъде решението му, кога да чакаме развръзката на това прехвърляне на акции и въобще цялата тази промяна, за която се борите толкова време? Оговорката ни е за понеделник, ако живот и здраве всичко е наред. Ще го обявим официално и така. Добре, господин Терзиев, благодаря ви за вашето включване в ефира на канал 3. Приятна вечер ви желая. Сега преминаваме към след темата Локомотив Пловдив. Обръщаме внимание и на другият пловдивски отбор, Ботев Пловдив. Това, което се случва в жълто-черния клуб, предвид последните две седмици, в които везните се наклониха в, за съжаление, негативна развръзка на събитията за Ботев Пловдив. Какво се случва? Кои са футболистите, които ще си тръгнат и вече няма да носят жълто-черен екип? Вижте сега. Ботев ще се раздели с трима основни играчи. Фери Бори Доре, Юнес Хамза и Сърджан Лукин ще подадат молби за разтрогване на договорите си в началото на следващата седмица.
Влошеното финансово състояние на Ботев е накарало тримата титуляри от миналия сезон да напуснат отбора. Според румънските медии, Лукин и Хамза са искани в пакет от румънския Стяла. До днес надаването се е включил и университета Крайова, който дава по-добри финансови условия. Очаква се скоро време да си заминат и другите дошли от Румъния през зимата. Това са Александро Бенга и Александро Куртеян. Припомням ви, че Александро Бенга и Сърджан Лукин отказаха да играят за Ботев Пловдив в първия матч срещу Либертас от Лига Европа, за да не попречи това на евентуалните им трансфери. Единствено Александро Куртеян се появи в игра за канарчетата. Не е изключено и други от чужденците в отбора също да напуснат. Става въпрос за Адам Стахови, Куис Педро, Томаш Иршак, Вандер Виера и Ромарио Кордзорг. Не спирате спекулациите около това дали Любослав Пенев ще остане старши треньор на жълточерните. В полските медии вече има информации за евентуални заместници на Пенев, сред които са Петър Пенчев и Костандин Видолов, както и Марин Бакалов, който в момента е начало на формацията от 21 години на канарчетата. Към този момент няма официално съобщение от страна на ръководството на Ботев Пловдив. Канал 3 разбра, че до няколко дни Пенев ще обяви своето бъдеще. Сега се разделяме с една новина, свързана с шампиона Лудогорец, който също изиграе своята приятелска среща днес срещу уелският отбор Конъс Кейс. Разгромна победа за възпитаниците на Стойче Стоев с 7-0. Отчете се и новото попълнение на тима Абел Анисе. Спарингът бе ценен за наставникът на Стойче Стоев, който успя да изпробва варианти, различен състав до сега и схема на игра. Дебют за ролите направи Абел Анисе, който се отчете с попадения. Останалите попадения бяха дело на Жуниор Кишеда, Вандерсон, също ново попълнение в състава на орлите, Марселиньо, Даниел Абао, който се разписа на два пъти, както и Роман Безяк. Това е новината, свързана с шампиона на България. А другата новина, с която се разделяме и ще се видим във втората част на предаването едно към ново в 21 часа, е свързана с Стефан Велков, който ще подпише договор с английския Фулъм. Английските медии вече тръбят за този трансфер, но все още той не е потвърден в официалната страница на Фулъм, така че очакваме и това да стане факт от страна на Славия. Венцислав Стефанов, президентът на Белите, не пожела да коментира нищо официално, докато този трансфер не стане факт. Такава е договорката между двата клуба. Така че следим тази ситуация за вас. Очаквайте ни отново в 21 часа в втората част на предаването едно към едно. Тогава ще ми е включване от един от пунктовете на Еврофутбол, където е Ваня Николова с познавачите на световния футбол. Още новини, отзвукът от медиите за вчерашните два четвърта финални двубои. Бразилия продължава напред, разбрахте. Така че, но без голямата си звезда Неймар, подробности за неговата контузия и за колко време ще бъде аут от игра, ще видите в едно към едно в 21 часа. Така се разделяме, останете с новините на канал 3, представени от колегата Гергана Доларова.